Енчева. Моята възраст е доста сериозна. Аз съм на 60 години. И сега, като съм била клиентка и посетител в тази вълшебница, наречена Дешели, мога да кажа, че вълшебствата не са само в приказките, които четем. Вълшебствата се случват всеки ден вече, защото тук технологиите са като че ли влезли с една стъпка в бъдещето. Аз видях с очите си, бях убедена, че вълшебство може да се случи в рамките на половин час и препоръчвам на много още такива дами като мен, особено пък на възраст като моята, да дойдат, за да видят какво значи едно удоволствието да бъдеш жена. Благодаря ви.